Здравейте! Отново искам да направя тест на нож, направен от мен. Това е нож изкован от стомана X12MF. Отново теста ще премине върху орязане на хартия и след това ще видим как се държи острието, след като отрежем кокала. Почти никакви проблеми. Да подяламе още малко. Сега ще видим дали това по някакъв начин се отразило негативно. Така, това беше от нас.